Започваме с нашия самурай. С ха. Хубаво, чисто ха. Започваме от писи. Давай да ви. Ръце нагоре. Ха. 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 Кината намаляха. Кината този тип намаляха в момента, в който се появиха моловете. В момента, в който се появиха моловете като тези събирателни центрове, в които има всичко и няма нужда да имаш квартални магазини и квартални кина, защото просто имаш един огромен мегацентър, в който имаш всичко това. Абсолютно всеки път, тук на място, на терен, идват много хора от, бих казал, цяла София, но преобладаващата бройка хора са хора от квартала. И да, това кино не случайно си се води и гордо си носи значката квартално кино. Последното квартално кино на София. Защото реално квартала наистина много си държи на киното. Има една шега тук доста популярна, че ако тръгнеш примерно да оставиш една кирка отпред, веднага ще се съберат 5-10 човека да питат какво правите. Какво ще се случва тук? Само в допускането, че тук нещо може да се разрушава без квартала да е допитан, става филм. Директен. Но има предвид, че Вайкова не е било винаги най-таченото и най-милото кино, най-любимото кино. Това е било едно от новото квартални кино. Това чувство за квартално кино не идва просто така, Яворов си е един доста любим на местните квартал, или по-скоро както те обичат да си го наричат махала. Защо е последното квартал? Освен, че е последното квартално кино, това е най-старото действащо кино в България, буквално. Има по-старо в София, но то не действа. И сега, коя е Мария Влайкова, на която е кръстено това кино? Това е жената, която общо взето финансира идеята, дава я всъщност изначално тази идея и преди смъртта си завещава това кино на държавата, при условие, че то винаги ще бъде кино. И сега най-голямата опасност, нали, разбира се, това място да попадне в частни ръце. Но да, това е нещо, което е стопани с читалища. Да. И получава субсидия от общината и общо взето разчита, разбира се, на собствените си доходи от билети, но основно държавата се грижи за него. Това е една от гаранциите, че наистина няма да дойде тук чичко паричко и да го събори и да реши да прави ресторант или кинокабана. Или... Да, аз бях тръгнал да ти разказвам за това как преди 5 години вече, мисля, че станаха, се здобихме с тази дигитална машина. Преди това тук имаше един проектор офисен, абсолютно елементарен. И той даже беше и дарение. И изобщо това кино не беше кино по начина, по който трябва да бъде. И се направи кампания, за да се купи тази машина, която си е доста скъпа. И тази дарителска кампания в крайна сметка наистина завърши успешно. Събраха се парите, даде се гласност, разбира се, и съответно стана доста популярна, но мисълта ми е, че около това кино има един, не знам дали е много тесен кръг от хора, но един много стабилен кръг от хора, които откликват винаги, когато тук има някакъв зов. Не казвам зов за помощ, но някакъв зов, който има за цел киното да бъде подпомогнато. Винаги се откликва. Преди година или две
тавана имаше нужда от почистване. Той си беше не скалата ми сметище. И не беше почистван от, не знам, все някога вероятно е било, но със сигурност не е скоро, със сигурност не в този век. И тогава се събират достатъчно голяма бройка хора, за да направят жива верига и да изнасят бокуци. И това са били все хора от квартала. И на по кифла и боза, примерно, нещо от този сорт, идват тук и бачкат 2-3 дена нон-стоп. Ето за такъв тип ангажираност говорим, когато в лайкове има нужда. Та да, затова, ето това е място, може би, което наистина е пример за това, което търсиш. Именно места с така сериозен социален кръг от ангажирани хора. Така че аз лично не съм притеснен за неговото бъдеще. Нещата тук, като билети, дори продукти от барчето или членския внос, са по-евтини, отколкото се очаква да бъдат, предвид именно тази ангажираност на хората, посещаващи Влайкова. Според мен хората, посещаващи Влайкова, са склонни да дават повече пари от тези, които дават в момента, и те го правят. Т.е. това не е мое мнение, ми е видимо във всяка една кампания, при която, нали, събираме финансиране за нещо свързано с сградата. Но от друга страна пък има и много хора, които идват тук и знаят, че нашите билети са по-евтини и именно заради това идват тук. И те също са част от тази среда. Така че хората, които са искали да дадат повече пари, винаги са давали, но и хората, които нямат толкова пари, винаги са идвали тук, защото знаят, че е по-достъпно. Така се създава среда, без икономическа дискриминация.